почне малко навътре. Чакай, стой. След като видях едно дете да сложи на хартиен метър кефал, хартиен метър подобен на тези на Twitch Fishing, реших да му дам истински метър. То ми даде адрес за еконт, някъде на около 10-12 години. Чух се с майка му по телефона, след като ми каза, че са мега запалени рибари и двамата и сина, и двамата хлапета, даже единия беше за риба, реших да им направя още по-голяма изненада и им пратих това тук. Бокс с различни примамки, въдица и макара, за да направя коледата им много по-весело, отколкото е. И да повдигна коледния дух на всички. Хайде успех, продължаваме с турнето. Една въдица може да намерите все още. На Коледа на сутринта някой ще си намери въдица. Минаваме през всички лайфове и през всички градове, които бях. Те ми взеха и колът. Значи, освен че Петио намери въдицата, някой взе и колата, хора. Моля ви се, не ми звънете по телефона, защото ми прекъсвате лайфа. Ела с нас да ни покажеш къде скрием топка. Добре, айде, аз ще покажа. Че ще идеш иначе, че ще обереш и другите топки. Абе, Краси, познаваш ли го от Перник? Краси Крумов. Той е един е Краси тук, що карва в Перник. Един дълъг. А ти за колко време успя да я вземеш тази въдица? На 5 минути. Значи 5 минути са много. Аз си мислих, че в София, понеже за много хора реагират бързо. А то какво стана? Оставих си колата до надписа Перник, за да се разходим и я забрави. И изчезна и колата. Беше пълно догоре. Ема, вие си имате много готина коледна украса. Ей да, да не се петела, верно. Добра идея, Иво. Ти ще израждаш петела, ето ти на те. Ало, наш Иво, къде маеш гащи, бе? Това силно мога да е геле капацитето. Чумаковци, Стара Загора, Казанлък, Езерото Дружба. И там е идея, но в Езерото Дружба също е яко. По пандълката готово. Ще я познаете. По пандълката. Златното яйце на Twitch Fishing. Значи за въдицата няма смисъл да идват. Остават ви топките, трябва да сте много бързи и утре гледайте във Facebook групата, ще остава останалите две топки. Имам чуш, че от 100 човека дет пишат 50 за оцел от дрен. Ай стига, бе, да не пише само един и същ. Ще правиш ли татус на 50к? Е пък, така като гледам, ще стане на 50, докато направя 50к. Да ударете готова с край бутон по-бързо. Това трябва да ям 24 часа жълта и бяла храна ли, за да направя 50к? Следващия ще е много скоро. Ще гледам да ги направя. Опа, полицията, брат. Прибраха Twitch Fishing в Перник. Това е от днес. В Костин Брод ще дойдеме. Очаквайте и не пропускайте изобщо видеята. Здравейте, твичери! Намираме се във вашия град. Предположете в кой град сме, пичове. Дайте сега ще ви покажа какви ще се наградите днеска от Spinning Sand. Twitch Fishing Box. И това е новия Twitch Fishing Box, хора. Виждате, с примамки. Тук имате да последвате да ме последвате в социалните мрежи. Плюс и на английски ме последвате в социалните мрежи. И изненадата на кутията. Вижте каква е. Имате си метър отдолу на дъното на кутията. Това е иновацията на тая кутия, брандирана от всякъде. Вчера пристигна, днес един от вас ще я спечели, той ще си я намери, обаче Видин, не сме в Видин, не сме и в Радомир. А, не, ти се казваш Радомир. Съжалявам. Племен, Пловдив, гледай какво става, Арчар. Здрасти, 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 Петя. А, и другото, отиваме да оставим въдицата. Кутията ще я скриеме и ще видите къде сме я скрили утре, а сега отиваме да раздадеме малко и от малките наградки. Я да я видим наградките, преди да сме тръгнали. Две са раздадени. Варна, привет. Две са скрити. Две са скрити. Тук има 10% с силикон. Тук какво има? Тук има пак силикон. Пак силикон с подарък, пак 10%. А другите с другите примамки подарък са скрити някъде в града. Ще видите снимките къде са скрити. Направили сме емблематични места, снимки, така че да може да ги разпознаете. Етрополе, Елин Пелин, аре познайте който е града и тръгваме да раздаваме. Смолен, та на втори път познахте, пичове, в Монтана сме. Тръгваме, така че ако има твичери в Монтана, да се подготвят. Вече сме на центъра, а две от наградите са скрити някъде из града. Виждате Марто и Даката колко изстуденели са. Не знам каква е температурата, обаче измръзваме тук, пичове. Лехчево, от Лехчево. Лехчево, здравейте, Лехчево. Аз съм от Лехчево, а Лехчево е близо, само на 40 км. Тук в Монтана, точно в момента сме близо до бившата Клеопатра. Тук съм прекарал 5 години от живота си, пътувайки до тая дискотека. Топ място беше. И автор партито беше в Петлето. По-старите, които гледат, ще ме разберат. Ай, със здраве да се ползва. Стахме, един човек ни видя, така че побързайте. Значи, не случайно избрах Перник и Монтана, защото в Перник и Монтана има сдружения хора, които опазват риболова, опазват язовир Огоста, опазват река Огоста,
опазват язовир Лобош и се справят доста добре и са за пример. И затова избрах тези два града, защото тези два града се справят много добре с бракониерите, с опазването на рибата и с зарибяването. Общо взето са за пример. Има и други такива опазващи организации. Че е готино да вземете, който вземе въдицата, не взима топките, да има за награда и за другите. Да, сега отиваме и скриваме Twitch Fishing Box-а, така че има, освен тия награди, които си видял на лайфа, има още две, които сме скрили. И сега качваме на колата и отиваме да скриваме и Twitch Fishing Box-а. Така че ще можеш да си го вземеш и него. И ако си гледал и другите къде са топки, можеш да ги обереш. Все пак си тичал доста. Вали. Айде, пожелавам ти успех и утре кутията. Да, гледай го и утрешния, защото там ще видиш, ще разбереш къде е кутията. Може да имаш успех, ако си достатъчно бърз. Добре, чао, успех! Е, това беше яко. Значи секунди. Сблъсъка на титаните. А момчето, ако си беше казал още два пъти здрасти с Марта и с даката, ще изгори. Панагюрище, Ботевград. Марто, сипваш ли горил? Че тук има доста жаме. Трябва да се... Цистерна. Да, цистерна, шината на дядо Коледа. И успех утре. А, здрасти. Еми нищо. Е, са, лайфа ли гледа? Да, е сега тъмън. Ами, взеха въдиците, врато. Взеха едната топка от елхата, мисля, че остана една на клуба на пенсионера и там тръгна един пич. Останали са две скрити, гледай, сега отиваме да скриеме Twitch Fishing Box-а. Е тоя, така че утре гледай видеото и ще видиш къде ще го скрием. И гледай да си по-бърз. Айде, чао! Ще го духне вятъра, бе. Казвайте сега къде ще скриеме Twitch Fishing Box-а. И нека е на ръката. Тихо е, че сме лайв, бе. Не издавай, бе! Ето и къде е кутията, пичове. Само хората, които са рибари и познават добре ръката, знаят къде е. Изчезвам. Ще го духне вятъра. Да, бе, добре. Небрежно е, не се вижда. Кое? Не се вижда. Е, тука ни е играта, брат. Е, тука ни е играта, е, тука ще скрием кутията. Не, под огъня, брат. Е, тука горе. Е, тука отгоре. Е, нищо ли, е, там ще я сложим. Аре, преди някой да ни е видял. По-скоро там на своето любимо место. Не, бе, брат, е, тука, бе, е, тука е мощни, бе. Е, там горе, бе. Е, там на своето любимо место, бе. Ма няма къде, е, тука е завет. Е, как не, тука... там има същото нещо. Дай тука по-скоро, бе. Къде е същото нещо? Не, бе, дай тука, бе, братле. Аре, слагай тук да бегам. Е, там е служи така отгоре. Вредния пълна, брат. Е, не, я мете, защото може да падне в някаква дупка, брато. Добре, да отидем до там. Много по-добре, брат. Те вече се карат тук от моста, бе. Да. Ай, сега ти ги пиши, слушай. Аре, добре, слагай да тук. Не, е така с... Ето и къде е кутията, пичове. Само хората, които са рибари и познават добре ръката, знаят къде е. Изчезвам. Успех. Пожелавам много риби на този, който успее да я намери. Ай! Марто и Крис! Ще раздаваме подаръци. Въдица, Аделин има Ади Крафт, Воблери, воблерче. Ади Крафтчено. Обаче него ще е със снимка, ще го си го търсите на Коледа. И при някой е макарата, а Марто избяга с топките. Марто, ще връзваш ли, бе? Събуждайте се, бе, хора. Кво става? Аз не знам къде съм. Не ми хареса. В София сме, пичове. Намираме се в Южен парк. Газ! Не, той Марто обича, той е даже на Монтана, мисли да се катери на елхата 10 метра, брат. Смисъл, те си мисли, че хората ще идват с резачки да ги търсят. Да, бе, ма не всички деца са като него високи. Да. По 2,20. Толкова е смисъл, нали трябва да има някаква интрига. Силиконче, тука ще слагаме ли още едно или не? Бегаме от тук. Дядо Коледа с Twitch Fishing Box-а, дето вадим топките, има 10 топки. Добре, вие като се приберете, ще сложите в Северния парк. Да, Ади Крафтчето.
бандана. Опа, толкова се науча, падат. Добре, стикери. Тие са, ако някой ни срещне случайно стикери. Тича да вземе валицата. Ще ви изпревари. Събуждайте се. 227. Костин брод. Ей! Марто ще остави в Костин брод. Обещано, обещано. Обещано. Не бе, Костин брод. Добре, ще оставим, запази. Ще оставим. Яре. 3,6 грама. Не го знам какво е. Костин брод. Обещано. Така, виждате горе-долу къде сме и срещу тези сгради, някъде там вече го изгубих, ей, там виси една топка. Е, тук да сложим макарата или? Не, по-натам. Добре. Добре, Марто не ми дава аз да избирам местата, той ги избира. Значи, макарата е, тая топола е там най-отгоре. Ето чуят се къде да скрият нещата. Ми трябва сме лайф. Ей, дадох на Делин за малко и той пропасти лайф. Точно преди да скрием макарата. Макарата раздаваме ли? Раздаваме. До година Стела ще раздаваме, защото гледам, че много спонсори има. Те не са ли с Патагония и Симсо твоите филма? Е, внимайте, че, внимайте, че Бад Васко, като види тия клонки, ще допал на клечката. Кемпен Кук БГ, вижте новия канал на Василий. Ти не стига, че си 2 метра, еми и закачи на още толкова. Аз взех едната топка в Перник, ева, браво. Други. Къде са, бе? Къде са? Опа! Опа! Здрасти! Как е? Добре. Хой, взимай макарата преди да я взема някак. Добре. Друго печели, бе. Е, дай му стикер, дай му стикер. Ще ме изсвърли малкия от къщи. А, отивай да взимаш макарата за малкия тогава. Ти чуй бързо. Аре, бандава, ай, ай. Курвия, курвия печели, бандава. Добре, ай, отивай да взимаш макарата. За малкия, че... Ай, е там, тия видя къде е, нали? На он е другия гьол, отивай да взимаш за детето. Парка и тичат ли из парка, да? А ние малко понеже се движиме назад, те не могат да ни намерят. Обаче имаме друг агент Дани, който каза, че хората яко тичат из парка. Виж какво печелиш стикер. Ади крафт, си намерих нужния парк. Абе, намеря си си, той е от нашите бъфи. Ми остава да скриеме само въдиците. Ще я скриеме под някой мост, както направихме в Монтана. Така че дори да вали сняг и дъжд, да не се навреди нищо на въдиците или на кутията. Марто влиза под моста. Кой мост? Няма да издадем. Трябва да ги търсите. Дай, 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 че ни видим. Е, тук е тъпо, бе, брат. Не, не тук, не, бе, не, бе, не, бе. Тук ще я вали. Е, там ще ни. Е, там. По графитите ще познаете под кой мост е. Е, там. Мощния малко навътре, бе. Навътре, чакай, стой. Стой. А, мощна ли е навътре? Да. Там има някаква перка, брат. Добре, е така. Някой ни видя. Добре, мушнахме. Изчезваме, хора. Тук е коленият подарък на някой от вас, който намери моста и тези графити, има печалба.